ад. Сняг, виелица, девици, грашици. Всичко се слива тук в едно. Първи на върха са метеоролозите. Добро утро на всички от върх Ботев. Започваме сутрешния сеанс с хижите. На Ботев върх температурата е 14 градуса, слънчево, слаб вятър. Казвам се Димитър Ралев, метеоролог-наблюдател. Работя към Института по хидрология и метеорология. Аз бях началник на клуба по делта и парапланеризъм. Един приятел, който работеше на Мургаш, казва: Митко, ти що не си подадеш молба за метеоролог-наблюдател? Наясно си, защото вие летите и изучавате метеорология. И така аз се заинтригувах. Реших да пробвам тук как е. И всичко така тръгна. Месец по месец, година по годината станаха 25 години вече. Тук работиме 5 човека. Всяка седмица има различен човек тук. И тук без човек целогодишно не остава. Казвам се Генчо Георгиев Божиков, град Калофер, и от 2 години съм метеоролог на метеорологична станция върх Ботев. И основната професия съм дърводелец, а тук започнах да работя. Беше интересно. Предизвикателство. Исках да се боря с облаци, с време, все пак, обстановката. Нещо различно. Човек трябва да пробва. Не всеки е метеоролог. Намираме се в метеопарка, високопланинска метеорологична наблюдателница връх Ботев. Значи всяко едно наблюдение започваме с оглед на обстановката. Т.е. като се качиме горе на покрива, оглеждаме каква е облачността, колко десети от облачността имаме, какви видове облаци има, дали са ниски, средни, високи. Ако има и от всички видове, се записват какви са и колко десети. Нашата работа е да оцениме метеообстановката като цяло. Общото Стара планина е като една разделна климатична зона между Северна и Южна България. По билото на планината обикновено всичко се струпва тук и много бързо се променя понякога времето тук. Не понякога и в Южна България, ако е слънчево, в Северна България е облачно, облаците се струпат и тук. Ветровит върх е, ветровете са доста силни, като задуха. Мъгли падат често, по-често отколкото на Мусала и мъгливо, защото е малко по-ниско. Ох, мъгла. В принцип, това е най-неангажиращото наблюдение. Дава го най-лекото. Температура, работи, каквото има, пишеш и хоризонтална видимост на ето нечи. Там сега пишеш тук 100 метра видимост. Това му е предимство, че не се занимаваш с облаците и работи. По статистика е дава, че е към 260-70 дена. Мъгла тук. Повечето е мъгла.
Сега в тази клетка имаме термограф, хидрограф, сух термометър, мък термометър, минимален и максимален термометър. Записваме си всичко. Слагаме на мокрият, вода винаги трябва да е във вода и с тази клетка приключваме. Поглеждаме ветромера, какъв вятър, посоката и скоростта. Това е стойката на Титаник. Север, северо-истък, 1 и 2 деления, нали? Това е 6 метра в секунда. И вече долу по таблица се изчислява колко излиза, колко километра е в час. Станцията като цяло не се е променила много. Това, което е било, когато започнах, си е същото. Тук там има някакви промени, нещо се добавя като... В последно време се опитваме да подновим и парка горе. Уредите, сменят се клетки, внасят се нови уреди. Най-новото е електронният психрометър, който ни дава възможност да наблюдаваме от апаратната как се движат температурите. Така че мисли се и за метеоролозите в това отношение да се автоматизира малко процеса. Пълна автоматизация не знам как да стане, но все пак и да има и автоматично да направи човек, пак би трябвало да има тук. Ако стане нещо, няма кой да се качи. Стигнали сме до апаратите и започваме да правим телеграма. И описваме какво е в момента времето на Върботев. Всичко, което се види, се описва. Ние пращаме на цифри, като иде в ним, там се разпечатват, разшифроват се и така. И всяко е на групички. В първата група записваме датата, часа, единиците постоянно за всички високопланински станции. Следващата група е номера на станцията. След това, дали е в междинен или основен час. Следващата цифра, тази двойка, е височината на преобладаващата ниска облачност. Тоест, ето тук сме записали ни 130 метра, имаме кумулус хумилис. И по шифър тия 130 метра отговарят на двойка. По-трудно се изучават облаците. То е по-дълъг процес, защото облаците са много, те се трансформират от един вид в друг. За наше облегчение имаме облачни атласи, по които, ако се съмняваш в някакъв облак, може да погледнеш снимки на облаците. Те са класифицирани. Малко шокиращо беше тук. Много цифри, много нещо, всичко в кодови, да ги научиш. Човек не трябва да се отказва от бързо препятствие. Все пак това сме дошли. Каза се де факто, че не е толкова сложно. Това нещо се преписва в компютъра и се изпраща. В 8 сутринта, в 11 на обяд, в 2 след обяд, на всеки 3 часа я пращаме. На кръгъл час. И сега още 3 минутки да дойде часа да я пратим, защото не трябва да стане 14 часа, трябва да пратим телеграмата. Аз я пращам 1 минута по-рано. Почек. Личен. Така съм си го приел за мене си. Преди време предавахме по радиото, ги там тия радиа, където са. И имахме позивни. Орел беше Мусала, Сокол беше Ботев, Ястреб ли беше Ботев, вече забравих. Ястреб. Въздушните спортове са ми любимо хоби.
и в части парапланеризма, тъй като най-често летя с парапланер, включително и когато ходя на работа също ми се отдава възможност, когато слизам или между наблюденията да фръкна по-малко. Не бих казал, че е опасен спорт. Опасен спорт е колкото ските и така нататък. Опасни са хората, които практикуват тези спортове. Не се изключват и инциденти. Имал съм и случки и в парапланеризма, и в делтапланеризма. Така че, който иска да не среща мечка, да не ходи в гората. Така сме и ние. Но най-запомнящи се 85-та година на национален шампионат в Сопот по делтапланеризъм. Дръпна ни много мощен купесто-дъждовен облак, кумулонимбус, който ни отведе на мен специално на 5500 метра височина. Обледених се, не съм губил съзнание, бях си в съзнание през цялото време, но за мой късмет успях да излезна и да се приземя по стара река над Карлово в планината на лешникови храсти. И така и аз и делтапланера невредими успяхме да се добереме до Карлово. Случки много. Самите облаци са и приятели на пилотите, тъй като те ни подсказват къде се намират конвекцията, къде се намират възходящите течения. И те са по-своему върха на един термичен комин, на един въздушен поток, който отива нагоре. Може да се използват от безмоторните авиатори, да се набира височина, под тях, разбира се. И така, това е един от начините за набиране на височина. Най-малко съм постигнал и в делта, и в парапланеризма. Имам национални шампионски титли, европейски шампион за 2012 година в Македония Охрид по парапланеризъм целно кацане. На кръгове световни купи съм ставал, бил съм на подиум. С отбора на България сме завоювали няколко пъти отборни медали на световни и на европейски шампионати. Това не е малко като постижение, но хобито си е хоби. Вижте, ако не си здраво стъпнал на земята, просто няма шанс толкова години да се занимаваш с такива въздушни спортове и да оцелееш само летейки така. Трябва да знаеш кога можеш да летиш и кога не трябва да летиш. И не само да знаеш, а да го прилагаш. Защото едно е да знаеш и друго е да го спазваш това правило. Най-добрият барометър за кравици. Няма ли ги, излизаме на тръни, както се казва малко. Естествен барометър. Сега, тук сме при хелиограф. На него отчитаме слънцегреенето за през денят. Където е прегоряла лентата, всяка вечер я сменяме след залез слънце. Алеме долу, описваме я по часове, тя е разграфена. Колко е грало слънцето, кога е грало, кога не е. И го записваме в дневникът. И си слагаме новата за утре. Има лятна, зимна и есенна. Пролет и есен. Най-дългата ни е лятната, нали, когато е най-голямо дълъг денят. Нали. Зимната е най-къса. Тази е за пролет и есен. Но това е. Сега слизаме, отчитаме прегоряното, описваме всичко по часове и приключваме с тази лента за днеска. В момента вече съм се дигнал над Ботевръх. Ето кулата под мене. Това е тук райското пръскало отдолу и Хижерай отдолу под нас. Голям сантимент е летенето от Ботевръх. Явно защото върха е много навътре и красиво. Зимно време се забавлявам, имам един кайт за ски. И зима и лете България е красива, защото има
4 сезона различни и по всяко време е готино. Красиво е зимата тук. Ниска облачност, слънце, надолу. Гледката е хубава, залези, изгрев. Чудно. Красиво е тук. Това е точно преди наблюденията. Също изгрев с доста вятър, дига поземки. Ето красотата на планината. Обичам да запечатвам хубавите панорами. Винаги съм си мечтал да си купа хубав фотоапарат преди години. Дойде време, че това вече е достъпно, не е толкова голям проблем. Здобихме се така, че имаме богат архив от снимки, които са правени тук в планината и на други места, разбира се, където съм летял и съм ходил. Една снимка, която е също горе от площадката за наблюдение. Това, което е пред вратата, формата, оскрежено и се вижда триглав. Тук като сърце стана. Никога няма ми мръзне. Това се едно да му връзне на човек да яде. Ние каквото си носиме, си готвим. Някои готвят, други ядат консерви и така. Ще му пука и ножки. Това хвърляш му първата вода, после хвърляш втората вода и накрая го хвърляш целият и си вадиш пържолите. Ами аз готвям много неща. Най-обичам скара. Сега не се слагаш олио. Олио, сега ли да слагам или га поври? Значи да поври още малко и тогава. Добре, хубаво. Айде. Видим какво стане така. Да не идем сандвичи. Тия 2 години доста празници изкарах тук. И Коледа, и Великден съм карал, и други. Само на Нова година не съм бил до сега. Празник, който дой. Няма базиката комшиите. Та може жената и да си почине малко от тебе. За една седмица и да си домилеете малко. Се очакват и в Южна Испания утре. И през следващите дни остава предимно Да видим какво ще каже, да знаем и ние какво да пишем утре. 18-19 градуса на 2000 метра. Около 12. Температури в курортите ни около 26-27 градуса. Сам си кара си смената на спокойствие, не е натварващо, нямаш началник на гласа да ти пречи. Ами аз, между другото, тук забелязах, че се виждат облаците. Нали, като съм си бил в градът, нали, такова, където никога не си обръщал внимание да се загледаш в областите. Има ли, няма ли, какви също. Не, като бях на обучение, викам, хора, как ще ги видя в тъмното аз тези облаци? Денем ги не виждам, нощем. Вижда се, вика всичко. И наистина се оказа, че се виждат. Загледаш си и те си личат на хоризонта. Облаците символика. Има, естествено. В облаците се случват много интересни неща. Един път ни помагат да се издигнем догоре, втори път ни засмукват и се чудиш как да избягаш. Така че облаците са доста различни по смисъл.
Добро утро, Ботев. При мен е 4 градуса. Разпокъсана облачност, умерен вятър. При мен е 10, облачно, тихо. Прието, Легден. Как иначе?